Здравейте! Следващото предизвикателство в AskFM е да се намажа с течен шоколад. Така, това ще бъде малко гадно. И ще убия за това нещо. Гадно е, отвратително е. Едно се мажа с лайна. Ужасно е. You're the bitch. Ужас. Ами, ето. Цял съм шоколад, даже и телефона си направи шоколад.